Поздрави от Скопие, мястото, което избрахме да ви покажем този път. Като един от символите на столицата на Република Северна Македония, определено можем да посочим каменния мост над река Вардар. Той е построен през първата половина на 15 век и свързва старата и новата част на града. В оригиналната си форма мостът е имал 13 арки с обща дължина 215 метра. В по-ново време са построени още няколко интересни моста над реката, които са осеяни с множество статуи на емблематични личности от различни периоди и епохи. От различни времена и стилове е и архитектурата в столичния център. Площад Македония заинтригува туристите с множество и все огромни паметници на владетели и исторически личности, сред които цар Самуил, император Юстиниан и други. Централно място заема паметникът, наречен Войн на кон. Мемориалът е съставен от няколко елемента. Бронзовият паметник на Александър е с височина 14 метра и половина и тежи 30 тона. Около колоната е фонтан, допълнен с 8 войници от бронз, високи по 3 метра и 8 лъвове. Монументът е дело на Валентина Карамфилова Стефанова. В непосредствена близост до монумента на Александър Македонски се намира площад Пела, спорта Македония. Наподобяващата триумфална арка е построена през 2011 и е с размери 20 на 10 метра и височина 21 метра. Фасадата украсяват 32 релефа в дълбока резба с обща площ 193 квадратни метра. За да опознаят културата на съседите си, в Скопие по проект на Тракийския туристически район е и група от Пловдив. Скопие е доста интересно място, заради наистина тази наситеност на различни скулптури, които представляват различни личности от историята. Можете да видите тук напомнения от скулптури и сгради от Рим, от Лондон. Много неща напомнят Пловдив. Мястото е много различно от всички места, които съм била, защото града е много нов. И онова, което можем да видим, за разлика от Пловдив, например, можем да слезем спокойно няколко хилядолетия във времето, разхождайте се по улиците на града, докато тук всичко е много ново и всичко е на показ. Но пък е спокойно, има една приятна градска част, има много места на човек, който може да се разходи и да си почини наистина. В центъра на Скопие няма как да не ви направи впечатление и калето. Счита се, че крепостта, известна още като Скопско кале, е била населена още през неолита и ранната бронзова епоха. Самата крепост датира от времето на император Юстиниан I. Поради стратегическото си положение и роля, крепостта през цялата си история често е била нападана и използвана от различни завоеватели. По-рано Скопие, самият град Скопие, бил внатре във Волгоградът. За време на австрийската окупация, командантът Пиколомини го запалил самият град, бидейки внатре в градот се появила чума. Самата крепост представува едно култно место за скопяни. Знаят сабота и недела, най-често скопяните доаѓаат тука за еден вид на прошетка, да уживаат во прекрасниот поглед, затоа што има интересен и добар преглед на самиот град. Непосредствена близост е и Скопската чаршия, съхранила в себе си очарованието и колорита на Ориента. Стария базар е неизменна част от града, с разнообразна и богата история, традиция, култура, архитектура и икономика. Кафе на пясък, всевъзможни сладки изкушения или прясно изцеден сок от нар са само част от атракциите за туристите тук. И ова е македонска калинка. От тука е Валандовска, Виниска. Потеклото на чаршията води от 12-13 век, кога за първ път се появува дори во византиско време, со освојување на Турската империја, попадот на Турската империја во 14-ти и 15-ти век. Чаршијата добива еден ориентален стил. По самата чаршија може да најдеме типични турски објекти од типот на амам, джамија и безистен пазар. Интересно е тоа што самата чаршија претрпела три земјотреси во 1555 година, во 1689 година со освојување на Австријанската империја, самиот град Скопје е запален.
има некои сведоштва од Евлија Челеблија, кој кажува дека самиот дел, самиот Скопје, преславува еден прекрасен град, но за жал, со големата поплава, сето тоа исчезнува. Последниот земјотрес кој го трпи самиот град 1963 година, од тогаш повторно е реконструирано и денеска го има тој стил. И до днес стариот квартал се запазени част од значими за османскиот период на Скопје архитектурни обекти, като скопскиот безистен Куршум Лухан, Дауд Паша Хамам, Чифте Хамам и Сули Хан, който в наши дни приютява музея на стария скопски базар. В района е изстроената през 15 век джамия Мустафа Паша. Предстои ни да извървим нашите 10 000 крачки в една от големите природни забележителности на Северна Македония – каньонът Матка, който минава покрай река Треска. Заредили сме нашият мобилен телефон, защото ще ни трябва за много снимки, но очите ни винаги са готови да видят хубавото. Ще се разходим из това място, което някои наричат и долината на пеперудите, с групата от Пловдив. Матка е комплекс от дълбоко пресечен каньон, в който е построен първият на Балканския полуостров язовир през 1938 година. Има много пещери, тренинг център за алпинисти, комплекс от църкви и манастири, планинска хижа, ресторанти, но най-впечатляваща, разбира се, е живописната природа с богат растителен и животински свят. Язовирът е с дължина 6 км с полезен обем от 2 милиона и половина кубични метра. Предназначен е за производството на електроенергия за Скопие, което се намира много близо. Тук виждаме един прекрасен пример как един природен феномен, съчетан с човешката дейност, може да се използва и виждате колко много хора има. Това показва интереса. Една прекрасна разходка и то не кратка. 3-4 часа си прикарахме много добре. Удобства за туристите, всичко е отличен туристически продукт. А засякохте ли с мобилния си телефон, дали направихте задължителните 10 000 крачки? Да, засяках, направих ги. Удовлетворена съм от днескашната ми разходка. Прекрасно беше. Една от любимите атракции за туристите е разходката с кану или корабче. Ще последваме примера им. Всички виждате, че природата наистина тук е много-много щедра. И факта, че сме само на половин час, 40 минути от Скопие, наистина го прави много лесно и приятно достъпно място за всички. Много добро съчетание на природата с езерото и това е естествения воден път към пещерата Врело, което току-що ни казаха, че означава извор. Името Врело се отнася по-скоро към разположената на повърхността пещера, докато подводната й част се нарича под Врело. Пещерата е разположена на десния бряг на река Треска, като подводната й част достига дълбочина над 240 метра, което я нарежда сред най-дългите подводни пещери в Европа. Пещерата е отворена за посещение от туристи, но достъпът е възможен само с лодки. Разходката с корабче из каньона Матка определено си заслужаваше и да не забравите да посетите и пещерата. Не можем да си тръгнем от Скопие без да се качим и на планината Водно. Там е и кръстът на Хилядолетието, който е най-високият обект в Македония – 66 метра. Той е изграден през 2000-та година в знак на преминаването към новото хилядолетие. До върха Кръстовар води атрактивен лифт.